Здравейте, аз съм Рая Кирилова и това, което ще ви кажа, може изобщо да не ви хареса. Темата днес е какво всъщност ни пречи на нас да постигаме това, което искаме. Истината е, че това, което ни пречи, сме самите ние. И това, че си мислим, че нещата могат да станат без ние да си мърдаме пръста за тях. Но това няма как да се случи. Може да си мислиш, не, аз не съм такъв човек. Аз винаги се боря за нещата. Аз винаги каквото се изисква от мен, аз го правя. Да, ама никога ли не се е случвало да си кажеш: аз имам една такава важна задача, която трябва да направя днес, обаче сега мързи, ще оставя за някой друг път. Грешка номер 1 на всички. Оставяме нещата, които трябва да се случат за после. Защо го оставяме за после? Какво ни пречи да станем, да си дигнем задника и да го свършим? Пречи ни само единствено нашия мързел. Никой друг не ни е виновен. И после, когато стане прекалено късно, какво се получава? Аз трябваше, ама що? Карай маната му, ще дойде някакъв друг шанс. А ако друг шанс, може би, не идва, оставаш си виновник за това, че си изпуснал момента. Другото, което ни спира да правим това, което искаме и да ни се случват нещата, е факта, че отдаваме твърде голямо значение на някакви съвсем външни фактори, като например огромна често срещана грешка, други хора. Любимото ми, буквално. Най-огромната заблуда е следната. Щом имам теб, значи имам всичко, от което се нуждая. Глупости. Така, единственото нещо, което е вярно в това изречение е щом имам теб, имам всичко, от което се нуждая. Ако вземете едно огледало, изправите се пред него и си кажете същото. Всъщност, цялата истина е, че щом имам себе си, имам всичко, от което се нуждая, защото аз съм причината нещата да се случват. Аз съм причината, която кара с моя свят да се движи. Не чакай на съдби, лотария, късмет, Господ, чистата случайност на обстоятелствата. Глупости. Единствено човекът е двигател на цялото нещо. И ако аз стоя ето тук на този стол, така, нищо не си правя, блея си по цял ден, искам съдбата, видиш ли, точно на мен да ми даде това, от което имам нужда, ще имам да си се повъртя 10 години и накрая аз ще стана и ще ги задвижа малко нещата. Нека да спрем да бъдем толкова заспали и нека да спрем да си мислим, че с силата на мисълта и на силното желание аз ще променя всичко. Не. Ставаш, мърдаш си задника малко и се бориш за това, което искаш. Защото никой друг няма да ти го даде. В предния клип казах, ти си такъв, защото такъв трябва да бъдеш. Сега казвам, за да станеш такъв, какъвто си мечтаеш, ти трябва да станеш и да си мръднеш задника. Това е посланието на този клип. И заради това сме идиоти. И заради това нещата не ни се случват, защото ние не ги правим. Мотото на моя живот е: ключът е в теб. Точка.